Ако искате да сте щастливи, ще трябва да си позволите да бъдете автентични. Твърде често в кабинета ми идват пациенти, които се чувстват тъжни, потиснати, раздразнителни, тревожни, нещастни и празни. При много от тях тези симптоми се дължат не на ендогенно депресивно заболяване, а на факта, че те не могат да бъдат себе си. Чак звучи абсурдно, нали? Много често, за да си приет от обществото, за да си харесан от приятелите си и за да си обичан от родителите си, ти се поставят условия. Трябва да изпълняваш някаква роля, която често ти бива налагана. Така, в опитите си да угодиш на останалите, ти приемаш различни функции, ценности и отговорности, които реално не са твои. Много често това силно старание води до пренебрегване на собствените си нужди и желания. Това е класически сблъсък между социалното и индивидуалното. По този начин в по-крайните му прояви много хора се поставят на второ и даже на последно място пред изискванията и нуждите на останалите и на обществото. Те го възприемат като дълг и ако не го направят, изпитват или се опитва да им бъде вменена вина. Това почти винаги е свързано и с страх от отхвърлянето. Ако откажа да бъда такъв, какъвто те искат, няма да ме обичат, няма да общуват с мен, няма да съм ценен. Това плюс една от любимите ми фрази «Какво ще кажат хората?». И това поведение на огаждане на другите и на себе отрицание може да продължи с години, докато в един момент не развиете депресивна или тревожна симптоматика и не дойдете на диванчето на психиатъра и на психолога. В такива състояния много хора просто искат антидепресант, за да се оправят и за да могат да продължат по същия начин. Но, за съжаление, само антидепресант няма да доведе до пълноценна промяна. В такива случаи трябва да се работи с личността и закодираните мисловни и поведенчески модели, които често започват от детството. Работи се да може пациента да се научи, че изявата на собствените си мисли, желания и интереси не е нещо лошо или пък егоистично. Това всъщност е автентичността. Способността да се чувстваш добре, да бъдеш себе си пред себе си и пред останалите. Това идва и с риска, че не всеки ще ви хареса или ще ви приема, но пък ще сте сигурни, че хората, които ви харесват, го правят заради вашето реално присъствие, а не заради ролята, в която влизате, за да удовлетворявате техните желания и потребности. Затова ви пожелавам да сте по-осъзнати и по-автентични в тоя и в следващия живот. Здравейте! Аз съм Васил Румов и съм лекар, специалист-психиатър. Ако това видео ви е помогнало, можете да го споделите и да се абонирате за канала ми, където споделям над 10 годишен професионален опит по теми за психичното здраве и личностно развитие. Благодаря, че го изгледахте.